Речи ме окуражавате. Аз съм дебютант-смешник. Днес е втория ми дебют, което ме прави дебютант-рецидивист. Искам да ви кажа, че минали път пожадах такъв голям успех, че никой повече не ми се опада. Обаче аз събрах малко смешки и много самочувствие и нахлух на сцената без никой да ме е канил. Някой да видяхте да ме е поканил? Никой да видяхте да ме е канил. Но аз дойдох. Сега. Госпожица търся, някой госпожица се обади, някой госпожица. Ти си господинчо, бе, не така, бе, искаш да влезеш в контакт с мене. Госпожице, не ме гледайте така. Гледайте ме така. Сякаш вашите са заминали на вилата. Ето, това беше смешка за загрявка. Започвам вече с първа истинска смешка. Какво яде вегетарианец канибал? Защото виждате каква е уловката. Той е хем вегетарианец, хем е канибал. Цървули ли? Цървул си ти, не? Вегетарианец канибал яде нещо много просто. Продавач в зеленчуков магазин. Много добре ми тръгнаха смешките. Вие как сметате? Тръгват ми, добре ми тръгват. Значи към втора сигурна смешка отиваме веднага. Кое разсъмва по-силно от чаша горещо кафе? Не знаете, сигурен съм. Просто по това мълчание си личи църволи ясно. Това е ясно. По-силно разсъмва от чаша горещо кафе, пак чаша горещо кафе, но изсипана на голия ти тумбак. Ей, стават ми смешките, този път ми стават. Благодаря ви, даже аплодирате някой. Както ме аплодирате, не мога да ви разбера и вас, но няма значение, аз се радвам. И сега към трета смешка. Едно малко момиченце отишло да бере диви ягоди в гората. Навело се да откъсне една дива ягода и ягодата казала: не ме набирай, затвори, аз ще те набера. На всички, които се смяха, много благодаря, а тия, които не се смяха, мразя ви!